не знай, Чавдар войвода, кой не е слушал за него. Чорбаджия ли изедник или турските сердари? Овчар ли по планината или пък клети сюрмаси? Водил бе Чавдар дружина тъкмо до 20 години. И страшен беше хайдутин за чорбаджи и турци, ала заклети сюрмаси. Крило бе Чавдар войвода, зато и му пее песента на Странджа Баир гората, на Ирин Пирин тревата, меден им кавал приглаша. Цариграда до Сръбско и си ясен ми глас шатварка. От Бяло море до Дунав, по румелийски полета. Един бе Чавдар войвода, Един на баща и майка, един на вярна дружина. Маничък майка остави, Група в от татка отдели, без сестра Чавдар, без братец. не ми да някой роднина. Един салвуйка изедник И 9 мина дружина. Хлапак 12 годишен, овчар го даде майка му, по чужди врата да ходи, на чужд хляб да се научи. но стоя Чавдар, що стоя, стоял ми от ден до пладня. И какво да ми спечели Голяма армаганна майка, те с тежки думи отровни. що ме си майко продала? На чуждо село Аргатин, Овци и кози да паса да ми се смеят хората, и да ми думат в очите, да имам баща войвода. на толкова смина дружина, 3 кази да е наплашил. Да владей стара планина, а аз при вуйча да седя. При то сюрмашки изедник, Копилето му да бавя, час по час да ме нахоква, че съм се и аз увълчил, че човек няма да стана, а ще да гния в тъмница и ще ми капнат месата. на Карабаир, на кола. Проклет бил човек, вуйка ми, проклет е майко, казвам ти, неща при него да седя, копилето му да бавя И крастите да му завръщам, яли ги с враки и псета. При татка искам да ида, При татка в стара планина, татко ми да ме научи на къвто искам заная. Зави се майка за Мая, камък и падна на сърце. Гледа си в очи Чавдара, В очи черни големи, глади му глава къдрава. и рада клетата плаче, Чавдар я плахо изгледа, и сълзи той на очи. Майка си бърже попита, кажи ми, мале, що плачеш? да не са татка хванали. Хванали или убили? Да ти си, мале, остала Сирота, гладна и жадна. прегърна майка Чавдара, В очи го черница луна, въздъхна, да му продума. За тебе плача, Чавдаре, За тебе, дете хубаво, писано още шарено. ти ми си синко едничък, едничък, още маничък. а лоши думи хортуваш. Как ще те майка прежали? Да идеш, синко, с татка си,
Хайдутин като ще станеш. Татко ти с нощи доходял, За тебе, синко, да питам. много ме изсъдил и хокал. Що съм те, синко, пратила? При войча ти, а не при него, да види и той, че има. Хубаво дете, юначе, Далеч ли да го проводи, на книга да се изучи. или хайдутин направи. По планината да ходи, 300 и за ръци заръчал, в неделя да те проводя. на хайдушкото сборище. Ще идеш, синко, чавдаре, Едничко чедо на майка, ще идеш утре при него. ала те клетва заклинам, Ако ти мила майка ти, да плачеш, синко, да искаш, с дружина да те не води, а да те далеч проводи. на книга да се изучиш, майци си писма да пишеш, кога на гурбет отидеш. Ритна ми чавдар от радост, че при татка си ще иде, Страшни хайдути да види, на хайдушкото сборище. А майка ядна, жалостна, дете си мило прегърна и пак зарида.